Особено ми е приятно да се обърна към вас от името на ректора, професор Белоев, мое име, като декан на факултета по електротехника, електроника и автоматика, да ви благодаря за това, че сте се отзовали на поканата на Cisco Академията и на треньорите от Cisco Академията, които присъстват тук всички. Да ви благодаря и да ви поздравя с това, че идвайки тук сте направили правилния избор, защото единствено в такива форми на обучение, каквато е Cisco Академията, вие бихте могли да получите някаква квалификация, добра квалификация, която да ви гарантира една добра реализация, и то не само в България, а в цял свят. И като много пъти казвам, че това, което учите в Cisco Академията, не е измислено като съдържание и като методика от нас или от треньорите. Има си там в Силициевата долина хора, дето ги мислят тия неща. Те дават съдържанието, дават методиката, дават бъндалите, хардуера, всичко оценяват и ние само използваме това, което има, освен за учебен процес и за това да получите някаква квалификация, която да е конвертируема в целия свят. Затова още веднъж ви поздравявам за правилния избор и се надявам, че няма да се загубите времето тук за половин час да присъствате на това мероприятие. Друго, което искам да кажа, е да благодаря на колегата Димитър Димитров на Networks за това, че както винаги, така и тази година те се отзоваха на нашата покана да направим нещо съвместно. И тъй като Networks е най-големия регионален доставчик на интернет и интернет услуги и така най-големия, може би, за региона структурно определящ оператор на такива услуги, затова сме се обърнали към него. Хубавото, той не ни обръща гръб и както миналата година се отзоваха и както и друг път се отзовавали, днес пак господин Димитров е тук, затова предлагам да го аплодираме и да благодарим за присъствието. Ние миналата година започнахме това, надяваме се тая година да го разширим. Във всеки случай, пак повтарям, че това е начинът вие да добиете някаква квалификация, която да е навсякъде. Получавайки диплома на Русенския университет, не знам тук дали са само студенти или има и ученици, не мога да кажа, вие ще получите основно образование. Не основно, а висше образование, но квалификационната част е малко по-слабо застъпена. Така че, идвайки в тези курсови за обучение, вие ще получите наистина възможност да получите знания и квалификация, която да ви даде едни добри възможности. Това го казвам не така, за да ви надъхвам, а защото наистина много колеги, които завършиха Cisco Академията, се реализират много добре в цял свят. Значи и в Америка има, и в Германия, и в Швеция, и в Турция, и в много страни. Защото се търсят страшно много мрежови специалисти. Но не се търсят хора с дипломи, се търсят хора с някаква квалификация и то по възможност с съответния сертификат от водещата фирма. В това отношение ние също тази миналата година направихме нещо добро в правилна посока. Успяхме да утвърдим и да законим агенция за сертификация. Те ще ви кажат няколко думи за тези неща. Така че ние чрез PersonView можем да дадем възможност, освен да се обучавате, да се явите и на съответните курсове, за да се сертифицирате, както стават сертификатите за TOEFL, за SAT и там за другите традиционни неща. Още веднъж искам да ви поздравя с правилния избор, да ви пожелая да сте живи и здрави, преди всичко, да сте много щастливи, да не забравяйте, че ученето е нещо необходимо, но паралелно с ученето вие ще изживеете и много такива приятни моменти, защото сте в най-добрата си възраст и в нея не бива да обръщате гръб и на другите благинки на живота, които сега са най-сладки в тези ваши студентски години. Благодаря ви още веднъж, живи и здрави, успех ви желая и успех на начинанието, което ще започнем днеска за втори път. Благодаря ви. Така, аз няма да ставам,
защото част от хората се познават миналата година тук и още миналата година казах, че тази банка ми е много висока. От тогава не съм пораснал, кой знае колко. Така, в началото да разчупим атмосферата. Първо искам да поздравя господин Илиев, защото той вече е със званието професор. Дай Боже повече професори тук след време от вас. Да, много се чудех какво да ви кажа, за да не звучи тривиално. И между другото, тук в последния час много хубаво така се навързаха нещата. Преди час слизам от така наречената телевизионна кула тук в града. Всички я знаят, тя е паметник на културата. Най-интересното обаче, което се сещам сега, искам така да ви го разкажа, е, че идеята на цялото ходене там беше произлизането на новия телевизионен канал БНТ2. Трябваше да го анонсираме, по какъв начин са тръгнали БНТ преди не знам колко години, как се променя технологията и всичко останало. Това, което преди малко споделих и на Илиев, е, че хората, които поддържат цялата кула, ми показаха една техника, която е инсталирана 1970 година. 1970 година, 155 мегабита пренос, която още работи. Най-интересното е, че тези хора, които поддържат това нещо, което е от 1970 година, поддържат и мултиплексора, който в момента е нещо, нали, съвсем друга технология. Та, идеята ми в цялото нещо, как мога да си го завъртите ви в главите, е, че мрежите и мрежовите технологии, нали, в частност Cisco нещата, за които сме се събрали тук днес, не са нещо строго определено или, т.е. не визирайте и не виждайте нещата просто свързани с една марка. Това е начин на мислене и тези хора, с които бях допреди един час, ми дават основанието да ви споделя това нещо на вас, защото те ми дадоха живия пример на това как мрежите и мрежовите технологии за хора, които се занимават вътре в нещата, нищо, че са започнали, т.е. в тяхния случай 1970 година, вече сме 2011, значи пред сметка 41 година, определени хора са вътре в кухнята, т.е. те могат да оперират и с тази, с по-старата, с съвременната. Съм сигурен, че няма да имат никакъв проблем да се справят и с техника, която е следващото поколение, и то не заради друго, а защото те са успели да си пречупат мисленето и от тук нататък всичко е едно надграждане. Тоест, това, което вие можете да направите след като приключиме днес и имате интерес, или след това ние ще ви обясним по какъв начин може да се включите в цялата кампания, с Cisco сертификатите не толкова не искам да противореча на това, което ви каза професор Илиев преди малко, че не се търсят специалисти с ценз. Напротив, търсят се такива, но това, което вие самите можете да ползвате като истинско в цялото нещо, е това, че такъв тип сертификат, т.е. такъв тип сертифициране и начин на мислене, който колегите съм сигурен, че ще накарат да започнете да правите по този начин, ще ви дадат една основа, върху която след това, с каквото и друго да се захванете в IT бранша, просто ще трябва да го надграждате, нали? Което общо взето не зависи нито от тях, нито от нас. Ние можем да ви побутнем само в правилната посока, вие да си вземете една основа и оттам нататък, нали, каквото се случи напред. Само това исках да ви кажа, няма да обясняваме каква е целта на мероприятието, ясно е, няма да обясняваме защо ние и защо Русенския университет и защо Cisco академия към Русенския университет го правим, защото смятаме, че ние трябва да го правим и защото знаем, че друг няма да го направи. Благодаря ви, че сте тук. Определено това не ме притеснява, че миналата година имаше двойно повече хора. Аз съм сигурен, че тия хора ги няма, защото знаят, че цялото нещо ще бъде явно в интернет. Видяли са, че цялата система работи. Тая година с колегите сме го направили да е още по-интересно, т.е. стъпили сме на основата, която беше от миналата година, но за да е по-интересно сме променили регламента и всичко останало. И от тук нататък ще дам думата и на колегата Захариев, той да ви каже малко по-профилирано нещата, как ще се случват в кухнята.
Добър вечер от мен. Аз също бих желал да ви благодаря, че сте дошли на това мероприятие. Ще се постарая да бъда възможно най-кратък. Идеята на това, което ще видите сега, е да се запознаете първо с академичната програма на Cisco академиите, т.е. това, което се предлага в целия свят, и след това конкретно с нашата мрежова академия към Русенския университет и какво от това нещо може да ви предложим ние. Като цяло, каква е идеята? От една страна имаме фирмите, които произвеждат мрежовото оборудване, които създават новите системи, които правят иновациите, т.е. продуктите, инфраструктурата, поддръжката, дизайна на всичко. Както виждате, специално от Cisco над $300 милиона под формата на инвестиции в тази академична програма, т.е. постоянно обновяване на материалите, на хардуера, на софтуера, който е необходим за воденето на тези курсове, но за съжаление те не могат да предоставят инструкторите и местата, където да се превеждат тези занятия. Тук се намесват и образователните партньори в лицето на университетите основно, но в някои държави на училищата, които, така да се каже, довършват този цикъл. Предоставят лекционните зали, предоставят инструкторите, които преминават през сертифициране, за да могат да водят качествено материалите, предоставят всички практически упражнения, презентациите, лекциите, т.е. учите по един американски стандарт, учите нещата така, както бихте ги учили, както казаха онзи ден един от шефовете на Cisco, както бихте ги учили в Уганда или в Аляска. Доказателството за това, както виждате, академии в над 160 страни по целия свят, 22 000 инструктори на това, което е забележително над 1 милион студента. И това са студенти за година. Не става въпрос за общо студенти от началото на академията преди 17 години до момента. Тоест, само за 2011 година до момента има записали 1 милион души да се обучават в тези академии, което само по себе си е достатъчно силен показател за качеството на образованието, което ще получите. Както виждате от дясната страна, 91% от студентите, които са посещавали занятията в тези академии, активно използват ежедневно знанията, които са придобили за нещата, с които се занимават. По отношение на образователните материали, Cisco работи в три основни аспекта. Първия е придобиването на по-голям опит. Как? Чрез придобиването на различни нива. Системата на Cisco е разделена на няколко основни нива. Започва се от нулата, от най-ниското ниво, IT Essentials, което вие научавате какво всъщност представлява компютъра като система, какви компоненти има. След това преминаваме по-нагоре към CCNA, което е първата степен, Cisco Certified Network Associate или сертифициран от Cisco мрежови сътрудник, в която се научавате основни концепции за мрежите, маршрутизацията, комутацията и достъпа до глобалните мрежи. И след това продължавате да градите нагоре с CCNA Security за сигурност, Wireless за безжичните мрежи, Cisco Professional и така нататък. Степените са много, просто желание да имат да се развиват. По отношение на по-високото качество, мога да кажа, че материалите се обновяват редовно, изключително редовно. Сега предстои отново обновяване след март месец, ще бъдат сменени на ново по-голяма част от учебните материали. Cisco изключително много набляга на мрежовите академии, защото за тях е не само въпрос на чест, но и колкото повече хора се занимават с мрежи, толкова по-голям пазар ще бъде това за тях. Няма да се лъжим, Cisco са най-големият производител на мрежово оборудване в световен мащаб. И те имат изгода да преподават най-актуалните неща, най-модерните неща, използвайки най-модерните хардуерни устройства, използвайки най-модерните софтуерни пособия, виртуални пособия и по възможно най-модерния начин. И най-накрая гъвкавостта. Всичкото това нещо, което ви го споменах, ви се предоставя на вас, където и да сте, на каквото и да сте устройство, стига да имате интернет. Тоест, щом имате интернет, дали сте на таблет, на мобилен телефон, смартфон, или сте с лаптоп или на стационарен компютър, влизате на сайта на Cisco, влизате в частта, която е заделена за мрежовите академии, въвеждате си потребителското име и парола и имате достъп до ресурсите, може да си ги четете, да правите симулационните упражнения
да се занимават с всичко така, както бихте го правили в една лекционна зала. Материалите, както вече ви казах, интерактивни материали под формата на за момента с Java разработени материалите, различни симулационни така се каже, сценарии се разглеждат на различни мрежи, при различни условия. Използва се Packet Tracer като основно симулационно пособие. Високо квалифицираните инструктори. Всеки един от инструкторите в академията задължително преди да застане пред вас трябва да е минал курса, плюс още редица други допълнителни неща, т.е. няма да се срещнете на такава ситуация, при която човек, който застане пред вас, да не знае реално за какво говори. И най-накрая презентациите, неизбежна част от този процес, защото именно чрез презентациите вие усвоявате по-лесно нещата, защото чрез презентациите след това имате възможност да задавате въпроси и да се води диалог. Диалог, който по принцип не би възникнал по друг начин. Сега, малко по-конкретно. Програмите, които предлага Cisco. Основата се върти около маршрутизирането и комутирането. Това са два основни процеса в съвременните комуникационни мрежи. Те ви дават основните умения и знания за придобиване на сертификата, за който ще си говорим след малко. Оттам нататък варианти са два. Един е да преминете към CCNA Discovery, който е така да се каже, приложно ориентиран. И идеята е, ако желаете да бъдете Helpdesk Support или мрежови дизайнер, да не се занимавате чак толкова много с технически аспект на мрежите, този курс е идеален за вас. Но обратната страна, ако искате да бъдете мрежови аналитик или мрежови администратор, това, което е правилният избор, това е CCNA Exploration. Защо? Защото имате много по-задълбочен поглед върху мрежите, пак покривате основните знания по маршрутизиране и комутация, но се покриват и много по-задълбочено технически аспект на съвременните комуникационни мрежи. Сега, по отношение на сертифицирането, има няколко варианта да придобиете Cisco Certified Network Associate сертификата. Единият вариант е чрез цяло издържане на програмата за CCNA Discovery с междинно сертифициране след първите два модула, т.е. придобиването на така наречения CCNA сертификат. Проблема е, че трябва два пъти да се явявате на процедура по сертифициране, който в повечето случаи е безкрайно неудобен за повечето от курсистите. Другия вариант е да изкарате изцяло CCNA Exploration. CCNA Exploration, както вече ви казах, е по-предпочитания от повечето хора модул и той ви дава директно правото след преминаването през всички 4 модула да се явите за международен сертификат. Има и комбиниран вариант, който, както виждате най-вдясно, можете да запишете CCNA Discovery, да изкарате двата модула, да си вземете CCNA сертификацията и след това да изкарате 3 модула от CCNA Exploration. Недостатъка на този подход е, че реално посещавате 5 модула, което първо означава повече време, второ означава повече средства, които трябва да инвестирате в тази програма. Но какви са ползите? Ползите са големи. Както виждате, всичкото това са ползи, които можете да придобиете. Както по отношение на умения, така по отношение на длъжностите, които може да вземате. Друго си е, като отидете някъде кандидатствате за работа, да имате не само 4 сертификата, които получавате след края на всеки един от модулите, но и да имате международен сертификат, който по всяко едно време вашия работодател, като се влезе на страницата на Cisco, може да напише номера на този сертификат, да провери кога, къде, в коя академия и до кога ви е валиден сертификат и кога сте издържали точно този тест. По отношение на съвременните виртуални пособия за обучение, безспорен факт е, такива има, при това много, т.е. не е с цяло суха теория, няма да четете само нон-стоп, ще се занимавате с най-различни интерактивни, така да се каже, приложеница и задачки, които са част от самите лекции. Лекциите са изцяло променени, новите на Cisco изглеждат по коренно различен начин, но съвременни са, с съвременните технологии да се направи това нещо. Виртуалните пособия по същия начин. Реално това, което виждате в момента е част от IT Essentials, т.е. най-ниското ниво и това е от Virtual Laboratory Kit. Един лаптоп, който в момента
Няма как да се види на презентацията, разбира се, но ако пособието е пуснато, може да го въртите от всякъде, да го разтваряте, да извадите компонентите от него, да го слагате на ново и така нататък. Тоест дава ви се, без да имате нужда реално от работа с едно физическо устройство, да разберете каква е неговата структура. По отношение на съвременните софтуерни приложения, освен работа с Wireshark, който така иначе може да достъпи всеки един от вас извън рамките на Cisco курса, придобивате и съответно умение да работите с Cisco Packet Tracer. Това е една програма, разработена от Cisco, която ви позволява изцяло да извършвате процесите, които бихте извършили в една реално работеща мрежа. Т.е. може да създавате локални сегменти, глобални сегменти на мрежи, да добавите устройства, да настроите комутатори, маршрутизатори. Има, както виждате, множество режими на работа. Този, който е най-отдолу, е физически режим на работа, при който реално имате достъп до това как изглеждат самите устройства. Може да ги включвате и изключвате от съответните бутони, да работите с тях и съответно имате основния режим за работа, при който можете да отворите самото устройство, да ви се зареди операционната му система и да въвеждате командите така, както бихте ги въвеждали при реално работещо устройство, което е пред вас. Другия бонус. Получавате достъп неограничен и доживотен до всички ресурси, които са на сайта на Cisco. Тоест, като почнете от всички white paper, където само се споменава за някаква технология, минете през гайдовете, които ви показват как реално да се отворите кутията и да си извадите маршрутизатора да го пуснете за първи път и стигнете до менюалите и мейнтенанс шитовете, които ви позволяват съответно да направите много по-сложни неща с тези устройства. Тоест имате достъп до една неограничена база от данни с материали на Cisco. Нещо, което не може всеки ден да го направите, където и да е било. И още една камара други бонификации, виждате само част от тях. Това е новоразработения NetSpace портал на Cisco, който позволява да се създадат така наречените групи или комюнити от мрежови специалисти, в които можете да обменяте опит с хора от целия свят, да гледате интерактивни клипове заснети при различни инсталации на различно оборудване, какви спънки са срещнали хората, които са правили това нещо и как точно са се развили нещата. Така, по отношение на инфраструктурата, изцяло обновена инфраструктура, нови устройства, работим само с най-актуалното нещо в хардуерно отношение. По отношение на софтуера, получавате сертифициране по новите CCNA програми, които претърпяха промяна преди няколко години, т.е. ще се сертифицирате и ще се обучавате по възможно най-новата програма, която е достъпна. И вече конкретно за това, което ще получите от Cisco мрежовата академия към Русенския университет. Два варианта на обучение. На място, с инструктори, с презентации, другия вариант е дистанционно, с WebEx сесии. Виждате модулите, по които нашата академия извършва обучение. Това са CCNA Discovery, Exploration и Security и разбира се CCNP. Ние сме една от двете академии на територията на Република България, които имат право да обучават по втората степен на Cisco. Това е Cisco Certified Network Professional. Оборудването, с което разполагат академиите, за момента разполагаме с 2 зали, напълно оборудвани. Както виждате, става въпрос за 10 маршрутизатора, 7-8 комутатора, които са на ваше разположение, редица бежични устройства, както и различни устройства, за които да ви гарантират мрежова сигурност. Занятията обикновено се провеждат само събота и неделя, но ако има желание от ваша страна да се провеждат занятия и през седмицата, стига да се формира група, т.е. достатъчно хора, които да имат такова желание за провеждане на занятията през седмица. Това нещо също може да бъде уредено. Оттам нататък вече за желаящите, които се запишат в Cisco Академията, ще бъде организирана ще се създаде една такава организационна сбирка, където всеки един ще каже кога е и с коя група иска да посещава занятията. Сега конкретно за курсовете. Cisco CCNA Exploration и Discovery. 4 модула по приблизително 70 учебни часа. Виждате съответно таксите, които са за студенти, ученици и работещи. CCNA Security, един модул,
изискването, за да се явите на CCNA Security е предварително да сте минали всички материали, не е задължително да сте сертифицирани, но трябва да сте минали целият курс на обучение по CCNA. И CCNP, задължително трябва да сте минали CCNA, отново без да сте се сертифицирали, и съответно CCNP представлява 3 модула, отново по 70 учебни часа. Относно което казахте за CCNA Exploration, т.е. тук бяха показали само CCNA Discovery. Мисълта ми е, че Exploration трябва ли да имаме някакъв предишен сертификат, за да го почнем? Не. Записвате се директно на сайта на Cisco Академията cisco.uni-rusi.bg. Записвате се, пишете, че става въпрос за CCNA и ние ще се свържем с вас, когато се организира група. Не е необходимо да имате каквито идеи предварителни знания в областта. Реално при Exploration отново се започва от нулата, но се започва с много по-бърз темп и там е директно насочено в технически аспект. И доколкото при Discovery има икономически аспект в цялата ситуация, при Exploration не е така. Това са част от устройствата, с които ние разполагаме, няколко снимки от залите. Както виждате, компютрите са съвременни машини. Устройствата, това е залата, която се намира над нас. В нея има 4 маршрутизатора, последно поколение на Cisco. Съответно, няколко комутатора. Или с други думи, записвате си CCNA Exploration 1. Какво получавате? Работа с реални устройства, електронни материали, презентации, симулационни пособия, лекционните материали, плюс помощта на инструкторите. Изкарвате го, съответно получавате сертификат за завършения модул от Cisco Systems, поздравително писмо, ако сте над определен процент успеваемост от директора на Cisco Systems и съответно сертификат от нашия факултет за повишаване на квалификацията и за продължително обучение, за това, че сте минали този първи модул. Това го правите, това го получавате след всеки един модул, който издържите. Като съответно, като приключите програмата, накрая на 4-ти модул от CCNA Exploration, оценките от последния тест се зачитат над определено ниво за като възможност, т.е. доказали сте се, че сте разбрали материала, имате достатъчно знание и Cisco ви предоставя възможност, така наречен бонус, да кандидатствате за ваучер за отстъпка. Става с едно натискане на бутона и след няколко дена получавате ваучер за до 80% отстъпка от таксата за международен сертификат. Което означава, че в момента ние работим с PersonView, цените са фиксирани, каквито са на сайта на PersonView, такива са и в нашата сертификационна агенция, ние нямаме право да бутаме тези цени. И с този ваучер за отстъпка до 80%, вместо да платите $250, които е таксата за сертификационния изпит, можете да го платите само за 50 лева. Другите предимства и ползи. Първо, за студентите освобождавате се от няколко дисциплини. За ОКС бакалавър, специалност компютърни системни технологии, това са дисциплините компютърни мрежи и локални мрежи. За ОКС бакалавър телекомуникационни системи, това са дисциплините комуникационни мрежи и технологии и бежични технологии за пренос на данни. За всички ученици, ако тук има такива, резултатите от едно от събитията, които превеждаме, могат да ви послужат вместо оценка за кандидат студентски изпит. Тоест, спестявате си ходенето на един изпит, когато завършите училище. За работещите, разбира се, след като вземете тези сертификати, международен сертификат, това ви е една предпоставка за по-добро развитие. Но най-вече за всички, които посетят този курс, гарантирано ще получите актуални знания в областта на мрежите и най-вече, ако издържите тестовете и вземете международните сертификати, ще бъдете признати в цял свят. Тоест, тези сертификати няма значение, те не се издават от университет, те се издават от институция, като Cisco. И дали сте държали теста в Вашингтон или в Ню Йорк, или сте го държали този тест в Русе, сертификата е един и същи.
И с този сертификат получавате, така да се каже, диплома със статута на американска диплома. Което е много по-полезно в някои случаи. И в някои случаи, когато кандидатствате за работа, този сертификат може да ви служи много по-добре, отколкото дипломата за висше образование. Сега, не казах за мероприятията, защото те продължават да се увеличават. До момента са само 2, но предполагаме, че ще станат повече. Първото от мероприятията, това е регионалната Олимпиада по мрежи и мрежови технологии, която ще се проведе тази година за 8-ми пореден път. Съответно на тази Олимпиада отново господин Димитров и фирма Network са наши спонсори и приятели в това начинание. И националното състезание NetRiders, то всъщност вече не е национално, а международно. То се организира от Cisco и е само за всички, и в него могат да кандидатстват всички курсисти в Cisco академията. Като съответно се провежда на няколко етапа на регионално и на международно ниво с много, така бих казал, атрактивни награди. И най-накрая, за да затворим процеса, минавате всичките курсове, завършвате ги и съответно най-важното нещо от цялото това нещо, както викат хората, е етап. Документа, с който да удостоверите, че сте издържали този курс. От миналата година към Русенския университет има създаден тестови център под егидата на, всъщност след сключен договор към PersonView, т.е. имаме право да сертифицираме всеки един от вас, стига да имате желание, по редица програми, не само по Cisco. Имаме права върху редица тестове на Microsoft, както виждате на VMware, на National Instruments и на още редица други фирми в областта на информационните технологии като цяло, а и на някои фирми в областта на фармацевтиката, бизнеса и менеджмента, на езиците и така нататък. Това е. Въпроси и коментари, ако имате, ще се радвам. Тук виждам, има някои от бившите курсисти в академията, някои, които са завършили всичките 4 модула, някои, които поради различни причини са карали само част от тях. Ще помоля колегите да се дигнат ръцете, ако не се срамуват, разбира се. Ето това са колегите. Ако имате някакви въпроси по-конкретно, може да ги питате полезно ли им е било и какво отношение имат към академията и какво мислят за цялото това нещо. Предполагам, че те най-обективно ще могат да ви отговорят на това дали има смисъл или няма смисъл. Други въпроси? Добре, давам думата на господин Димитров, който ще обяви кампанията под егидата Бизнеса подава ръка на младите за тази година. За веселата част. Така, нали, ясно е, че щом ще си говорим за мрежи, изключения правят талончета тук, където са на хартия, всичко ще бъде онлайн. Така, за разлика от миналата година, тази година има доста доста по-различни условия. Вие ще си ги прочетете изчерпателно, нали, допълнително. Аз ще ви запозная с основните неща в момента. Официално кампанията за спечелване на безплатните курсове, да го кажем в прав текст, ще стартира на 21, това е в други ден петък, 12 часа на обяд. Линк към въпросниците ще могат да намерите както и на нашия новинарски портал rusenews.com, така и на ciscouniruse.bg. Предполагам, че и двата сайта сте ги посещавали, няма да изпадаме в подробности точно къде ще се намира и какво ще бъде. Важното този път. Ще имате заложени 600 въпроса, които на случайен принцип, т.е. генерираните към вас въпроси ще бъдат на случайен принцип от общо 600. Т.е. няма да бъде твърд въпросник като миналата година, на което му се падне. Горе-долу колегите са погрижили трудността на въпросите да е изравнена в различните звена. И другото важно нещо е, че времето за решаване на теста ще бъде 1 час. Тоест, реално ще имате при генериране на въпросник от 600-те въпроса, 25 въпроса, естествено свързани с мрежи, 1 час за решаване, send
Регистрационна форма. Важно. В регистрационната форма попълвате реален имейл и реални имена. Тоест, ако попълните от името на Иван Иванов, се появи после да получава наградата Пеню Пенев. Сори. Тоест, това са трите основни неща. Срочно за попълване на въпросника 1 час, случайно избрани 25 от 600 въпроса, реални подадени от вас в регистрационната форма име, фамилия и имейл за контакт и всичко останало е късмет. Това, което ще се случи след обработка на цялата информация, т.е. миналата година 100 души, грубо, да не говоря за да, около 100 човека миналата година кандидатстваха, т.е. попълниха въпросниците. Не си спомням вече кой с какъв сбор от точки и така нататък, но факт е, че самите вие се убедихте, че това, което сме казали, че го има като награди, получиха го. Всички останали поне се запознаха в основа с нещата, с които биха се научили в подробности в Cisco Академията. Времето, в което теста ще бъде активен, ще бъде в прозореца между 21 12 часа, 24 12 часа. Тоест имате времето от петък до понеделник на обяд да прецените кога слънцестоянието е най-благоприятно за вашия мозък и тогава да си попълните теста. Наградите, които ще получат първите 5, първият с най-голям бал, да го наречем, или най-голям сбор от точки, грешно се изразих, пълен курс от 4 модула за сертификация, вторият, третият, четвъртият и петият по един модул и ако имаме изравнени резултати, тогава вече на принципа на томбола ще трябва да издеглиме кой от кого какво ще получи като награда. Тъй, че ако имате някакви въпроси към естеството на стартирането на кампанията, опитайте ни сега. В петък на обяд точно в 12 цялата информация ще бъде публикувана както при нас, така и при колегите на тяхният сайт. Оттам нататък аз мога да ви пожелая успех, късмет и, както се казва в един мой любим филм, нека силата бъде с вас. Тъй, че тук е време за веселата част. Аз забравих да попитам тук, да помоля колежката да мине да събере талончетата с попълнените имена. Вие ще и съдействате, естествено. Надявам се, че повечето от вас са дошли, за да чуят презентирането на кампанията и това, т.е. какво може да получите в Cisco, а не толкова какво ще спечелите, защото наградите наистина са символични. Факт е, че го правим, за да покажем и уважение към тези хора, които са дошли тук. А между другото, господин Илиев, ми възниква една много нетрадиционна идея за до година. Вместо да губим времето на хората тук, ще го направим онлайн цялото нещо и с една видеоконферентна връзка да всички саднат вътре и да го направим по този начин. Ето, това сега ми идва като идея, просто защото не се сетих за това издание да го направим така, но никога не е късно. Тъй, че до година мога да направя наистина изцяло виртуално. Ето, измислихме една добра идея. Така, сега ще кажем, да. Значи има 5 символични предметни награди, които естествено са свързани с основната дейност на Networks. И една награда, която ще бъде един модул за един от вас, които днес са тук. Надявам се, че няма да бъде от някой от тия, които дигнаха ръце. Ако го спечели той, ще се надявам да го подаря, а някой не го продаде. Знаем, че е криза, нали? Но постъпете колегиално тук, нали? Всеки е дошъл, нали? Да се зарадва. Господин Илиев. Да ги разбъркам? Да. И по-експедитивно, защото всички бързо. Теглим първия предмет на награда. Цък. Това е Алпер Ерол Али, ако не се бъркам. Добре.
ваучери за безплатен интернет. Надяваме се, че не ползват конкуренцията. Но заради това така сме дали ваучер, нали? Ваучер няма извършена корупция, мога да не изглежда. Така, Иван Цеков. Габриел Стоянов, пак Раул Ангел Кънчев. Така, Иван Иванов. Цеков беше. Иван Иванов. Иван Емилов Иванов. Така има още една предметна награда. Не, това е последната нога. Тъй Тодор Тодоров. Днеска явно всички имат такива имена като моето. Димитър Димитров, Иван Иванов, Тодор Тодоров. Аз предлагам колегата, той да изтегли голямата награда, защото той ще обучава човека. Помислите, че е професор Илиев тук е подготвил нещата предварително. Виктор Валентинов Даскалов. Не го е завършил? Не го познавам. После ще дойдеш и ще вземем данните, за да се уточните вече как да се направиш записването. От мен е толкова, благодаря, че Колеги, благодаря ви още на записването. Надявам се да не сте загубили съвсем времето. Това, което ще, ако тръгнете по този път, съм сигурен, че няма да сбъркате. Затова опитайте се поне. Ако може да се откажете за време, нека пробвайте. Всички ще ползвате, ще е голямо. добре.